Първо, най-важното от срещата, която беше проведена днес, е, че четирите държави потвърдиха готовността си да подкрепят този проект. Всички сме наясно, че освен спортен, това е политически проект. И го правиме, за да покажем на останалия свят, че искаме на Балканите да живееме мирно и в хармония. Даваме ясна заявка, че четирите държави заедно ще отстояваме политическите и икономическите си интереси. Именно в този контекст, първото решение, което беше взето днес, Гърция се присъедини към България, Румъния и Сърбия в организирането на Европейското първенство по волейбол за жени през 2021 година, което показва, че имаме дългосрочно намерение да работим не само в областта на спорта, но и навсякъде. Следващото решение, което взехме, е, че се създава вече инициативен комитет, който ще подготвя страните за кандидатурата ни. Ще участваме като кандидати за домакин на Европейското първенство през 28 година и за световно през 300. Ако не успееме в тези две кандидатури, продължаваме 32-ра с домакинство за Европейското първенство. Нека да ви кажа сега, една секунда, изчакайте малко. Комитета ще бъде от 16 души, по 4 от всяка държава, 2 от страна на правителството, 2 от страна на Футболния съюз. Първото заседание ще бъде в България през февруари, второто април в Гърция. И така продължаваме на всеки 2 месеца с регулярните срещи. Реално документите, конкурса за подаването на документи за домакинство на Европейското първенство по футбол през 28 година ще бъде в края на 2020. Така че до тогава ние може само да се подготвяме на база на критерии, които са задавани в предни години за предни турнири. Разбира се, че предварително трябва преди 2020 трябва да сме започнали с проектиране, с строителство. Този инициативен комитет има за задача да направи, да идентифицира коя държава в какво трябва да навлегне, защото тук става въпрос за летища, хотели, магистрали, цялостна инфраструктура. Ние предоставяхме на колегите първоначална информация България с какво разполага. Разбира се, стадионите са в най-малка готовност. От четирите държави имаме само един стадион в Румъния, но съвсем спокойно може да се справим за този период, за който се изисква. Докато се подават първоначалните документи, не е необходимо да имаш построените стадиони. Просто проекти и намерения трябва да бъде заявено. Аз мисля, че може да се справим, след като има такава политическа воля, и президента на Сърбия, и премиерите на нашите останали три държави бяха изключително ентусиазирани от това, което говорихме като разговор, това, което анализирахме, така че аз съм позитивен за резултатите от тая среща, която беше днес. Добре, да я попитам по друг начин. Каква е предварителната инвестиция, която трябва да направим в България и четирите държави преди подаването на документите 20-та година? Не мога да кажа, нали, това е задача на този инициативен комитет. Трябва много точно да сме, преди да хвърляме цифри в публичното пространство, трябва много точно да се направи калкулацията. Не е ли ясно дали ще имаме готовност или не? Ще имаме готовност, аз ви казвам, че в рамките на нашите възможности, категорично. Конкретни цифри не искам да хвърлям, защото те ще изядат новината за тая, която говорим. И не сме готови да говорим за цифри. Когато този комитет си свърши работата, ще бъдете първите, които ще разберете. Тръгнахте на тази среща за поискате световно първенство през 2030 година. Сега вече възниква идеята за европейско. Откъде възникна тази идея и защо се наложи тая? Не се е налагало. Аз многократно казах, че ние ако си свършим домашното и направим тази инфраструктура световно първенство, много по-лесно ще вземем европейско. Нали? Ще кандидатстваме и за европейско. Това е като, нали, по-лесно достъпно, като шанс да спечелим, нали? Така че няма проблем. Важното е да направим инфраструктура, ако имаме готовно за едно, ще може да поемем и европейско първенство. Много тежки са процедурите, много държави ще се кандидатират, така че трябва да опитаме всички възможни шансове. Аз не виждам нищо лошо в тази идея. Напротив, тя ще ни помогне да се подготвим по-добре. Кандидатурата за европейско ще ни помогне да се подготвим. Ако не спечелим, да се подготвим по-добре за кандидатурата за световното първенство. Днес излезе информация, че ще бъде в събора на залата на ЦСКА.
на нейно място, какво замеряват евентуално да се строи? Хайде да се ограничиме в новините от днес. Когато му дойде времето, ще ви кажа какво ще се състои, какво ще се строи на комплекс Червено знаме. Нали, за сега не му е времето да коментираме тази тема. Може ли по една друга новина от днес да ви попитам? Да. Президента каза, че управлението на ГЕРБ е автократично и че през европредседателството 6 месеца правителството е абдикирало от властта. Аз мисля, че ние се представяхме по блестящ наш начин по време на европредседателството. Дори и да сравниме това, което ние направихме за предходните 6 месеца с това, което Австрия направи, се вижда огромната разлика в наша полза, така че аз специално имам самочувствието, както и моите колеги, че се справяхме блестящо с европредседателството. Не сме абдикирали от нищо. Виждате, че нещата, които ангажиментите, които имахме към българския народ във вътрешно-политически план и като експерти да се свършим работа, всеки беше адекватен на място си. Тежките ангажименти покрай европредседателството не ни попречиха по никакъв начин да се вършим работа в България. Преди малко попитах за парите, защото той ви обвинява, че харчите парите ГЕРБ е така просто не в интерес на хората по ваши... Аз не мисля, че има право да коментира тия теми, но това си е друг въпрос, нали, в момента. Благодаря, колеги. Да, благодаря. Благодаря.